7 или 8 години, значи няма да си прав. И аз мисля, че днес тези, които сме се събрали, знаем, че нещата изключително много се промениха от това, което бяха преди много години. Нека не се няма кой да се обижда, защото ние от тогава сме тръгнали и всички сме съмишленици, но преди малко си го казахме и го казаха тези, които през всички тези 7 или 8 години, тъй като аз вече отивам към 8 година, 7 и половина тогава, и се оказва, че вероятно съм най-дълго изпълняваща, вече съм като че ли длъжността изпълнителен директор, но преди 7 или 8 години, когато се събирахме в големия колегиум на Министерството на земеделието, селекцията, думата селекция беше, няма да развалям празника, благодарение на волята, която имаше през всички тези години Министерството на земеделието, укрепващите и укрепваните развъдни организации, това, че се даде възможност ние да развиваме развъдната дейност по начин, по който считаме, че трябва да бъде, и в момента, четейки новия регламент за развъдна дейност, който излезе, виждам, че голяма част от нещата ние сме ги свършили. Особено искам да отбележа това, което се случи през последната година. ДНК лаборатория. Преди това, аз казвам, двама министри, говорим от тези министри, които са по-дълго били, двама доктори на науките, така и не можахме да ги убедиме с господин Димитров, че без ДНК лаборатория не може да има развъдна дейност. Не може да има селекция, не може да има съхраняване на плода. Тази ДНК лаборатория вече е факт. Аз ви казах, че хората вече са назначени, двама човека, които са молекулярни биолози, вече изпробват за овцете и говедата нещата и се надявам от 3 януари от 1 януари да започваме едно масово изследване на проби. За да може, когато регламента 2018 година, октомври месец, той вече е в сила, но от тогава вече ставаме проверяеми по този регламент, ние да може да изпълним всички изисквания, които поставя този регламент. Ще завърша само с това, че хората казват, че обикновено на 5 години човек трябва да сменя работа. Че хората се износват, че се получава една рутина, че това, което си го направил за тия години, или си направил нещо, или не си направил нищо. Но аз да ви кажа направо, завиждам на тези, които по-нататък ще развият тази дейност, защото то няма свършване. Ние сме в началото на път. И преди малко проведохме дискусия. Хубаво ли или не, че има много фермери? Че част от животните не отговарят на изискване. Хубаво ли или не е хубаво? Това всичко е дискусионно. За мен е хубаво. И аз казах, колкото повече хора увлечеме в тази техника, толкова е по-добре. Другото означава тези хора просто ние да затвориме стадата, някъде ще затвориме стадата, ще затвориме къщите, затваряйки къщите, затваряме селата и региони. И това е така. Така че правят се компромиси и ние си го знаем. Но мисля, че това е правилният път, който извървяхме. От тук нататък обаче, до 2018 ние трябва всичко да внедрим. Всичко това, което си изиска. И аз казах на развъдните организации, че най-вероятно ще искаме наново да се направят развъдните програми, защото голяма част от тях не отговарят на регламента. 2018 година да стане рутинно, поне след 2018, всяко животно, което ще трябва да бъде записано в развъдната книга, трябва преди това да бъде доказано изключително. Това е пътя, който е извървяла Европа. Завършвам. На последното заседание на ИКАР една госпожа стана и каза, днес имам повод да почерпя, тъй като нашата развъдна организация прави 150 години. Не можем да искаме за 15 години да прескочиме 150. Не може да взимаме 10 за една.
но считам, че това, което се направи и това, че тази година въобще даже вече това селекция въобще не се поставя какво е. И когато започнахме тази дейност 2009 година, субсидията за развъдните организации беше около 1 800 000. В момента е 5 500. Да не говорим и за парите, които вземат фермерите, които отглеждат живота по селекционен метод. Така че аз съм изключително доволен от това, което се случва. Не знам другите как сте, но аз съм доволен. И за това днес имаме повод да празнуваме и нека още веднъж ви благодаря, че сте тук и нека наистина да отдадем почет на тези, които със своя труд правят това, думата селекция, наистина да бъде на почет в нашата държава. Благодаря ви. Даваме думата и на господин Цветан Димитров, да каже също. Благодаря ви, уважаеми колеги. Трудно ми е да бъда така по-словоклатлив от професора Николов. Първо искам да поздравя представителите на академичната общност, представителите на научната общност, на изпълнителната агенция, двамата бивши и настоящия председател на Съюза на зооинженерите. Тоест, събрали сме се всички хора, които по един или друг начин имаме нещо общо с зоотехния. Така. Искам обаче да кажа нещо друго. Това да си зоотехник, тъй като днес е един вид символичен ден за тази професия, не е само да си селекционер, професор Николов. Зоотехниците, зооинженерите, откакто съществуват като професия, те какви бяха, господин Кръстанов? Бяха ръководителите на земеделското стопанство. Нека зооинженера да не го приличаваме само с селекционер. Той е технолог, той е икономически ръководител, той е кадрови ръководител в една ферма. Нека да издигнем наистина зооинженерите на това ниво, което заслужават да бъдат. Защото и вие, професора, и вие учите хората и на тези неща. Разбира се, селекцията, това е еманацията на зоотехническата професия, на зоотехническата. Никой не го отрича. Така е. И предполагам, че днес хората, които сте номинирали и които ще получат заслужилите си отличия, те са основно в този сектор. Така е. От друга страна, това е добре, че се обръща внимание на селекцията, защото това е главният двигател, това е, как да кажа, това е главният стимул и начин да става конкурентно способно едно животновъдство в България. Да, действително, както каза професора, 15 години ние правим нещо. Хората са го правили 150, някои и по 200. Господин Йорданов е колевът, той сигурно може да говори вековете назад в колевъдството, какво се е случвало. Нали? Няма значение. Ние почваме сега. Въпреки всичко, ние не почваме от нула. Нека да сме наясно. Повечето от вас са работили и преди това в тази професия. Това дали има асоциации или няма, селекцията си е селекция. Хубавото е, че голяма част от вас, които аз лично познавам, това са хора, за които селекцията е кауза. Селекцията не е субсидии. Субсидиите за селекцията, тези, които говорите вие, да, 37 милиона. Това е един сериозен ресурс, който българското животновъдство взима за селекцията. Не е за пренебрегване, трябва да го има. Те трябва да е двойно повече. Но не това е най-важното. Който е правил селекция, който има хубаво стадо, той го е имал и преди 2014 година, когато започнаха да се дават субсидии. Това е важно. Който иска да е конкурентно способен, той си е направил селекцията, той си е нахранил животните, той си е направил технологията, обучил си е гледачите, има си ръководители нормални на фермата, икономическите, счетоводните му резултати са такива, че той да може да постигне това ниво, да е конкурентен с другите сектори. Така че днешния ден може би е и ден да си дадем и ние равносметка, всъщност в нашия сектор, какво се случва. Радвам се, че показателите икономическите и статистическите, ако гледате предварителните за 2016 година, показват, че
животновъдният сектор върви напред. Единствено в говедовъдството имаме така едно, как да кажа, стабилизирано около нулата. И това за мен е успех. Имайки предвид кризата в млечния сектор, която някои казват от 2 години. Нищо подобно. Кризата в млечния сектор, колеги, които се занимават по-отдавна, от 2007-2008 година започва. С някакви временни такива покачвания. Така че ние имаме един 10 годишен период, когато животновъдите се бореха в млечния сектор с тази криза. Сега в момента дано да продължи пазарната ситуация, става все по-добра. Действително, отвориха се нови пазари, нещо, което е много важно. Много важно е, бих искал да обърна внимание, тъй като говорим изобщо за зооинженерната наука, професия. Нещо много важно. Зооинженер е човека, който може би в днешната ситуация е едно от най-важните звена на пазарната верига на животновъдния сектор. Зооинженер е човека, който търгува животно, който създава търговския му вид. Много малко хора така започват да оценяват това. Тоест, все повече хора започват да оценяват това, че зооинженер е човека, който продава стоката. Прекалено много говорихме дълги години за някакви прекупвачи и така нататък. Не беше отдавна времето, когато прекупвача беше един грамотен търговец. В 99% от случаите беше зооинженер, който знаеше как да селекционира животното, как да го оцени, как да го представи, било то на изложба, било то на пазара и как да спазари цената. Нека не пропускаме това. Не всеки животновъд е търговец. Това е нещо много важно от познанието на зооинженера. Надявам се, че годините постепенно и тези знания ще придобият все по-голяма значимост за развитието на изобщо на животновъдния сектор. Най-важното в днешното време какво е? Да произведеш, да, но и да продадеш. Не случайно в Министерството от тази година създадахме един нов отдел, който е за търговия. След дълги години, най-накрая разправяхме се с Министерството на икономиката, те ли ще се занимават с хранителни стоки, с търговията на тези стоки. Изобщо дълги години се водеха едни разговори, които не доведаха до нищо. И най-накрая, без да питаме никой, преди 1 година създавахме такова закон, което в момента менажира някъде към 70-80 процедури за внос и износ с различни държави. Оказва се, например, съжалявам, тук предполагам няма от птицевъдния сектор хора, някои процедури, които бяха за намерение да кажем за износ на патешко месо, и други продукти, знаете, България е лидер в това отношение, бяха за намерение с години, в рамките на няколко месеца, благодарение на усилията на няколко човека, стартираха. И България към днешна дата може да изнася патешко, пуешко и така нататък птичи продукти в най-различни държави, които са извън нашия континент. Не. Така че всичките тези неща ги говоря, за да някакси да отдадем заслуженото на нашата професия. Нека не бъдем сами да неглижираме това, което сме. Нека да бъдем малко по-горди с това, което правим, което сме правили, и което надявам се по-младите колеги, които виждам тук, ще правят и след нас. Благодаря ви и още веднъж успех на всички. На зооинженерите да допълна много добре им се отдава, като се представят за министри на земеделието. Статистиката може да се провери. Стига да има кой да ги предложи. И много добре се отразява на сродните ни професии, агрономите и ветеринарните, когато зооинженерите ги ръководят като министри. По-добре се развива. Уважаеми колеги и гости, за нас е чест да ви представим номинациите за 2016 година на най-изявените зооинженери. Една от най-перспективните категории зооинженер, това е категорията перспективен млад зооинженер. Номинираните дами и господин вътре са Таня Минкова, Виктория Димова
и Янко Галинов. Моля да заповядат, ще бъдат представени. Започваме с представянето на зооинженер Таня Минкова. През 2003 година създава собствено стопанство от 60 броя краби от породата черно-шарено говедо, които в последствие заменя с 20 броя от породата Херефорд. През 2015 година завършва Аграрен университет град Пловдив с квалификация зооинженер. От 2014 година до момента работи като селекционер в НАРМОБ град Велико Търново. Към момента работи усилено по защита на магистърската си теза в същия университет, породата АСАВ, първи резултати от използването им в България. Зооинженер Виктория Димов, родена е на 5 октомври 1993 г. в град Добрич. Завършва основно и средно образование в родния си град. През 2016 година завършва бакалавърска степен в специалност зооинженерство в Аграрния факултет на Тракийския университет, град Стара Загора. По-настоящем продължава обучението си в магистърска програма по свиневъдство в Аграрния факултет като стипендиант на фирма Аякс. С ангажимент за работа в новостроящия се комплекс за 7000 свине майки в село Козлодуйци, област Добрич, фирма Аякс. Зооинженер Янко Калинов. Той в момента е студент в Аграрния университет град Пловдив за специалност зооинженерство и работи в Българска национална организация на зооинженерите за развъждане на породите селскостопански животни като селекционер в сферата на животновъдството за област Хасково и област Кърджали. Наградата тази година получават две страхотни дами, две красиви дами. Това са Таня Минкова и Виктория Димова. Ще бъдат връчени от доцент Димитър Панаятов, декан на Аграрния факултет в Тракийския университет. Господина, нека да пусне. Да свърши. Нека да свърши. Така не мога да се видя. Уважаеми колеги, само няколко думи. След замминистра не искам да вземам отношение. Приветствам цялата зооинженерна гилдия. Това е наистина много сериозен празник за тази гилдия. Аз се радвам, че се събираме на този празник, за да отличим в номинираните в определените категории. Зооинженера, както каза господин заместник министъра, това е професия на бъдеще. Сутрин, на обед, вечер на трапезата се слагат храни от животински производства. Това са менеджерите, които произвеждат тези храни. Българският народ няма да спре да се храни и ще проявява претенции към производство на все по-качествени храни. Там ни е местото, защо не като министри, като заместник министри, като ръководители в областни служби. Мястото на зооинженерите е сигурно. Аз съм убеден, че зооинженерната професия има бъдеще. Аз ще връча на Таня Минкова. И на Виктория, която тази година се дипломира. Извинявайте, няма да ме награждавате мен, но просто не можахме да намерим снимка след на нея. И това е с дипломата от награждаването. При нейното дипломиране тя ще продължи в магистърска степен и ще работи в свиневъдството. Сега на номинирания много млад зооинженер, тъй като той е първи курс и не знам дали още е взел първия изпит, но взели е добре. Но аз тук, между другото, искам да изкажа благодарност специално на тази развъдна организация. Тук ли е Бойко Сенатор? Да, тук са тук. Да, защото тази развъдна организация наистина работи за създаване на кадри. Аз не знам колко човека, нали, от тези хора, които работят в тази развъдна организация, вече са в университетите.
И приканвам всички развъдни организации, тъй като наистина зооинженерите са на дефицит. Просто, ако вие не се грижите за своите кадри и не работите за тяхното обучение, няма кой. Затова, независимо, че е първи курс, подарявам му тази номинация и ще надявам след 4 или 5 години той да бъде и млад перспективен зооинженер. Уважаеми колеги, ако позволите, аз искам да поздравя двете дами, които спечелиха приза перспективен млад зооинженер на България за 2016 година. Както виждате, те са млади и красиви. Поднасям им един букет от името на Аграрния факултет и Технически университет, като им пожелавам да бъдат живи, да бъдат здрави и много успехи в плодородната им професия. Уважаеми колеги, следващата категория е зооинженер-менеджер. Номинираните в тази категория са Севдалин Севов и господин Стефан Малев. Заповядайте. Севдалин Севов през 1991 година завършва Тракийския университет в град Стара Загора. От 2013 година е мениджър животновъдство във фирма Verde Foods ЕООД. Участва в разработването на проект за създаване на иновативна модерна ферма за отглеждане на млечни овце, отглеждане на племенно стадо от овце от породата лакон за мляко и търговия с племенни животни. През 2013 година той специализира в Южна Франция с цел изучаване на съвременни технологии за отглеждане на породата лакон и установяване на тесни връзки с Асоциацията за развъждане на породата лакон. В момента фермата, към която работи, разполага с 2200 броя овце майки и около 400 агнета. Шилета и дзвиски отглеждани оборно в 9 халета, обединени с централна пътека и доилна сграда. Доилна зала. Стефан Малев през 2006 година завършва Аграрен университет град Пловдив със специалност зооинженерство. От 2003 година активно помага в семейната ферма МЦД ООД, село Самуилово, област Сливен. От 2014 година е управител в семейната ферма под селекционен контрол към Българска национална организация на зооинженерите за развъждане на породите селско-стопански животни. Във фермата си той отглежда свободно боксово над 550 дойни крави от породата Холштайн със средна продуктивност на стадото над 8500 кг. Уважаеми колеги, наградата зооинженер-менеджер получава Севдалин Севов. Господин доцент Панев. Десен на факултета. Заповядайте. Господин Севов, успех ви желая. Цветан Димитров ще поднесе приветствие. Наградата. Сега се разделим. И тук нататък и зооинженер селекционер. Следващата категория е зооинженер-селекционер. Там са номинирани Ирина Колева, Димитър Димитров и Пламен Господинов. Заповядайте, колеги. Зооинженер Ирина Колева през 1991 година завършва Висшия институт по зоотехника и ветеринарна медицина със специалност зооинженерство. През 2004 година започва работа в РАМ като селекционер в сферата на говедовъдството. От 2009 година работи в Българска национална организация на зооинженерите за развъждане на породите селскостопански животни
основно на територията на областите Сливен и Стара Загора. От 2016 година е изпълнителен директор на развъдната организация. Зооинженер Димитър Димитров. Завършва зооинженерно образование в Тракийския университет в Стара Загора. До 2009 година работи като специалист в животновъдни обекти и в едно от най-големите фуражни предприятия в страната. През 2009 година намира своето призвание като селекционер и от тогава до сега заема такава длъжност. Един от първите в страната започнал изготвянето на индивидуални случайни планове след извършването на линейна оценка на животните. Той по принцип ръководи ферми, които обслужва АРЧШПБ Добрич и които имат над 8000 кг реализирана мрежност от крави. В момента работи в Асоциация за развъждане на месодайни породи говеда в България. Господин Пламен Господинов. През 1986 г. завършва средно образование в селско-стопански техникум Ангел Кънчев в Образцов чифлик край град Русе, специалност животновъдство. През 1993 г. завършва Висш институт по зоотехника и ветеринарна медицина град Стара Загора, специалност зооинженерство. След завършването си близо 8 месеца на стаж в Австрия. От 1994 до 2000 година практикува в свинекомплекс Юделник ЕООД като зооинженер-селекционер. От 2000 до 2008 година работи като зооинженер и ръководител в SD Alpha Flash, град Русе. Фермата притежава 3500 броя свине и 500 броя овце майки. От 2009 година до сега работи като зооинженер-селекционер в свинекомплекс Юделник ООД. През 2010 година е избран за председател на Асоциация за развъждане на млечни породи овце. Уважаеми колеги и гости, наградата в категорията зооинженер-селекционер печели господин Пламен Господинов. Наградата ще връчи професор Васил Николов. Успехи. Пламене, жив и здрав. И успехи по Номинации в категория за цялостен принос в областта на развъдната дейност. Номинираните са две дами с дългогодишен опит, госпожа Снежана Георгиева и госпожа Силвия Василева. Заповядайте. Доктор Снежана Георгиева. През 1971 година завършва Висш селскостопански институт Георги Димитров, специалност зооинженерство. През 1971 година започва работа в инспекция племенно дело град Плевен като районен зооинженер. От 1975 до 1976 година завършва 18-месечна след дипломна специализация по генетика и развъждане към ВССИ. През 1986 година защитава дисертация, за което и се присъжда научна степен доктор на науките. През 1985 година е назначена за главен експерт в станцията за трансплантация на ембриони към регионална служба за селекция и репродукция в животновъдството град Плевен. От 1990 година е главен експерт по говедовъдство в регионалната дирекция по селекция и репродукция в животновъдството град Плевен. От 1999 година до 2004 година е директор на същата регионална дирекция град Плевен. След 2004 година организира селекционната дейност в регионална асоциация на млеко и месопроизводителите в области Плевен и Велико Търново.
От 2008 година до 2015 година е изпълнителен директор на... Може ли само аз да кажа едно нещо? Тъй като тук стана въпрос за последните твоите хубави думи по отношение на цялостния принос, който всъщност аз получих в областта на зооинженерната професия, бих искала да кажа, че зад този принос стоят всички колеги от отдел животновъдство и генетични ресурси, от дирекция животновъдство, за което им благодаря. Има ли още нещо по сценария? Нямам. Сега, да, искаме да наградиме преди това тези хора. Знаете, че тази година имаме още много неща. Вие не бързайте, стойте. Ако някой умре, стола е свободен, аз повече няма да седна на него. Искаме да връчим първо награди на хората, които ни помогнаха да реализираме тази годишното участие в Евротиар. Въпреки там, че имахме определени проблеми, това бяха хора, които се отзоваха и до последно не ни подведоха и отново България се представи прекрасно на това изложение. В Хановер. На Евротиар в Хановер. Така че искам да им връчим специално тези награди, а след това виждате нататък има още, така че имайте търпение. И така, първата награда за кой ще бъде? Имаме ли? Или развъдните организации, ако са тук, аз моля председателите на развъдните организации. Хората са тук, но имаме ли ги записани или председателите на развъдните организации да дойдат и да ми помогнат? Тодоре, заповядайте. Заповядайте тези хора, които помогнаха да реализираме изложбата. Тодоре, заповядайте. Заповядайте, колеги, които участвахте. Аз ще дам жената партийно, вие ще казвате награда. И така, да започваме. Само Денис. От село Крупник тази година участваха с Халоперска дългокосмица, митологията на Българската. Така че господин Богданов и Петров, що ми казва? Следващата награда за кой? Казвайте. Дарина я познава. Сега Дарина Шишкова, която участваше с Дъбенска овца. С какво друго да участва, като не ги е престосвал факта на Вишка. Ще заболява като Вие сте с коя овца? Софийска. Пенинска, да ти кажа, мъка беше, едва я спасих. Още като я закарахме в Шумен, тия всички се харесаха и казах, тия овце остават. От всички, които бяха я закарали, най-просто. Още веднъж се заповядах. Къде е? Господин Борев, по ръка. Вие с която също чудесно бяха животните, които бяха представени. Между другото, бяха така много добре подготвени. Стоигане, чисто Вие сте? Това е с митологията.
министрата заповяда. Някой да пропусне. Още някой? Имаме ли още някой да пропусне? Това ги видим за черноглавата планинска. Ти ще предадеш. И чудесни бяха животните, да сме живи, здрави, съвсем години пак. Останаха съвсем малко награди. Знаете, че в устройствения правилник на агенцията имаме възможност да връчваме сребърни и златни значки на наши колеги от изпълнителната агенция, които така са се отличили през предходната година. Или пак за цялостен принос за това, което те са вършили. Сега държа една сребърна значка и ми се иска да я връча на един човек, който тази година получи свърши една много, много голяма работа по организацията на изложението в Сливен. Той е наш колега, който работи много, много години, но тази година така трябваше да проявяваме малко и героизъм по отношение на това изложение, защото в последния момент трябваше да извършим много неща. Тази година сребърната значка е за господин Рохов. Благодаря. Директорите и началник отделите обикновено се виждат, председателите на асоциациите също, но има и други хора, които целият им живот преминава някъде. Следващата сребърна значка е за един човек, който някъде си тихичко си върши работата. Ние не го виждаме, но целият му живот почти, трудов път е преминал тук. И точно тези, как да кажа, челички движат общо взето нещата. Ние сме горе, обаче ние не вършим работата. Работата долу се върши. Затова искам тази сребърна значка да дам на госпожа Теменушка. Заповядай! Миленова, добре. Аз искам да кажа няколко думи. Благодаря от сърце на ръководството на ИАСРЖ в лицето на професор доктор Васил Николов и на госпожа Яна Михайлова, че са оценили така моя дългогодишен трудов път в агенцията и може би се гордея, че все нещо съм допринесла за развитието и работата в агенцията. Желая на всички колеги все така всеотдайно да работят с такъв жест, жар за създаване на селекционните нормативни документи, за селекционните работи, за животновъдните породи и нека зооинженерната, т.е. зоотехниците станат пример, бившите и настоящите да вземат пример от... Благодаря ви! Не ви каза дали ще ви вземете автокаското, а мисля, че
Няма. И последната златна значка е за един началник отдел, който също дълги години работи в агенцията и вече е в края на трудовата си кариера. Последните години той ръководи един много тежък отдел, а това е отдел Пловдив, който обхваща и София, господин Чолаков. Не знам, професор Николов, сигурно ще получа нещо, сърцебие, не знам. Не съм очаквал, да се казвам. Много благодаря. Тази година наградата отива в Пловдив сега. Не, тя е лична. Не, това са лични неща. Тя не е Още веднъж благодаря. Вълнувам се да не кажа нещо що. Благодаря. И накрая ще завършим с една специална награда, която ще връча председател на Съюза на зооинженерите, но аз после ще кажа, че се присъединявам към нея. Заповядай, господин Йорданов. Господин професор. Съвсем защо е зло. Уважаеми доктор Димитров, уважаеми професор Николов, драги колеги и гости, за мен е истинско удоволствие днес от името на Националния съюз на зооинженерите да връчим нашата награда за приноса, който доктор Цветан Димитров е дал за животновъдството и в частност за професията зооинженер през целия си трудов стаж. А защо е кон? Защото кон символизира... Да стана. Защото кон символизира красотата, бързината и свободата. Качества, които са непреходни. Уважаеми колеги, аз считам, че това е награда от всички вас. Благодаря ви. Второ, професор Николов пак си надви. Коня е олицетворение на селекцията. Това е съвършенната селекция. Тоест, професора пак казва, че зоотехниката е селекция. Така е. Праци. Много благодаря, колеги. Надявам се, че през тези години... Сега не знам дали ми да давате наградата, защото сме в оставка. Но въпреки всичко, през тези години, които сме работили заедно, те не са малко, за да ги връщам назад. Мисля, че сме успели взаимно да допълним нещо. Всеки от нас е дал нещичко за тази зоотехника, за това животновъдство. Приемам го, че и аз, макар и малко, съм допринесъл за това, че българското животновъдство да има някакъв просперитет. Надявам се с всички тук, както сме били приятели, такива да останем с и без наградите. Аз го приемам като добро отношение на хората към мен, на колегите, на моите колеги. Благодаря ви още веднъж. Преди да закрия днешната церемония, аз искам да ви кажа следното нещо. Преди малко господин Кръстанов каза колко е важно и какво са допринесли министрите, когато министър е зооинженер. Но аз ще използвам наистина това, че в момента правителството е в оставка, за да се натегна на господин Димитров и да ви кажа, че не знам, наистина е много важно кой ще бъде и как ще бъде министър, но ако ние нямаме замминистър, който да помага и който да подбутва и който каквито инициативи да имаме, каквото и да правим, ако няма там човек, който да прокарва нашите идеи, ако няма там човек, който да ни защитава и като професия, и като организация, и като институции, смятайте, че сме загинали. Пак казвам,
Дълги години вече съм тук, ето брадата ми прибеля, пуснах брада. Наистина, аз знам само какво е направил господин Димитров за нас, за нашата професия, за селекцията, за развъдните организации, за изпълнителната. За това ви благодаря лично. Благодаря ви, с това днешната церемония приключва и само да ви помоля следващата година пак да бъдем толкова активни и наистина да предложиме, от които да могат да бъдат избрани най-достойни. Благодаря ви!